Здравейте всички, аз съм Unbreaks от BG Gaming и днес това е епизод 2 на Skyblock. Реших, че вече отъпява поредицата в нашия сервер, пък и са ни бъл голяма за да снимаме. И малко тъпичко ще играем сам, пък и аз нямам какво да правя, не знам какво да правя. В предишния епизод направихме втория етаж, ето. Аз малко си играх и направих. Добре, това отгоре. Не, за малко падна. Това отгоре, не знам, може ли да го стея, може ли да го махна. Не се не знае, ще видим. Сега като съм все още на горния остров, докато развивам долния, като падам, няма толкова. Няма. Просто да има начин да умра, освен ако не падна от тук. Което няма да стане. Обаче. Там долу. А, не, сега се да се добре. Да, не знаете, че това е Skyblock. Върви с много фреймове на всички. Не знам, стана по-назад, че си го направя с своите ръчки. Само готин. Обаче също се храма, пак се усеща някакъв лак. Както и да е, значи, когато аз играя на такъв обикновен уърлд с много блокове и много такива неща, като снимам клипа, докато игра се усеща лага, но в клипа не се усеща като го гледате вие, което ми харесва, но... Нали, аз използвам сега лаптоп. Все още компютърът не е пристигнал, но... Да, няма значение. Лаптопът пак става за клипове. И понеже конвертирам с Camtasia Studio, малко ми се разваля гласа, което надявам се да не ви дразни. А пък и като цяло аз съм си болен, но гласа не вече се да се оправя. Мога да се каже... Както знаете, на училището вече... Не, бе, не, пак ли то сбъкве? Абе, майка ти, тъпа. Извинете за гумишките. Но мразя. Какво беше това? О, гъбе! Това е някаква бърка. Саплинки имаме в честа. Ама, видя? Брат, два имам ли? Няма. Си набра, брат, вече съм мразил. Обаче от къде трябва да тече вода. И сега ако няма вода, ще падна долу. Ще се гътна. Ако знаете някакъв начин, по който лавата не става на лед, пишете в коментарите, защото много често ме се случва и ме дразни. Обаче аз си замбъл, че да правя. Всяка страна ми се по два блока да направя сега. Ще го отдолу, още по-долу имаме. Обаче ще ни трябва повече кабел, стола. Предишният клип беше доста кратичък. 100% не ви е било интересно. Ще го правя това. И ще се върна, когато събера още кабел, стола. Върнах се и не съм събрал много кабълстоун, но просто трудно се събира кабълстоун. Та реших, че няма да е интересно да правя острова отдолу. И за това ще ходим до другия остров. Нека да започнем. Островчето ни ще ето това. Плюс... до там сигурно. За да мога там, там ще разширя, ще направя пак едно такова островче, тук ще има пътечка някаква. И там също ще има островче, за да мога да убера пясъка и там може би може да ни къщата и там може би ще трепя зомбита. Обаче, много малко казвам стол.
прасам дървцето браго. Иначе имаме стак и нещо дърво, което ми харесва. Много ми харесва. Да, и сега пак ще събирам кабълсто. Така, стигнах островчето и направих тук малко кабълсто. И... сега ще донеса още мъничко кълъстъл да довършим това островче, ще вземем сандал там, ще видим какво на ловчеста. И там, каквото сетите. Може би по-натам ще направим пътечката от дърво, защото дърво има е повече. Може рядко да расте, но пък като по-расте дава по-много дърво. Което ми харесва. Но за сега ще събирам дървото, защото съм измислил много идейки за скайблока. Та, в предишния епизод нищо не казах за тези... мислиш ли, че имаше едни предизвикателства, какво трябва да се направи скайблока, трябва да ги намеря. И ще ги има сигурно в описанията на клиповете. Може би сте видяли сигурно в описанията на предишния клип, надявам се да съм ги сложил. Окей. Толкова предполагам ще ми стигнат. Обаче се стърнява. Сега само да не ударя пясъка, защото предполагам, че ще падне, ако го ударя. Да, стигна ми. Да. Както си помислих, затова направих още един блок, за да може да ме избута на него, иначе ще ми да падна. Колко тъпо. Оооо, да! Е, това ми трябваше. Да, телефона ми пак получава контракции. Само да убера самичето. И вече имаме пъмпкин. Отивам да го посадя обаче. Сега събера сам да са много. Ще си посадя и кактусчета. И ще ходим и в недера. В недера предполагам и там има чест. Не предполагам, а има чест. И там ще има пак нещо, което ще е потребно. Но единственият проблем е, че трябва да видя как се палеше портал за недъра с лава. Иначе нищо няма да направим. Това островче тук отгоре мисля да го махам, само педрока ще остане. Да. Сега. Ще си посадя мелън и пъмки. Не, предполагам първо мелън ще посадим, а обаче ще ми трябва мотика. Ще направя от камък да се хаби по-бавно. Но никога не си правете диамантена мотика, просто за какво да я използвам чак диамантена. Посаждам мелън. Тук предполагам мисля, че трябва да има дърт, когато така да напорасне някъде така подгиня. И това, ще създаме така дърт. Тук са, чето ще сложим дърт. Така. И ще се надяваме да повърсте диня тук. Гадното е, че нямаше там. Такова нямаше. Болно мило. Ано. Следващите епизоди ще се пусна на Easy. Последващите, което значи доста епизоди напред. И ще направя там може би някаква базичка и ще трепя зомбита. Ще осветя тук всичко, за да не могат тук да се спавнат. Ако се спавнат случайно тук, ще трябва да викам някой близо сървър да ми помагна. Също ще трябва даже и сървър да пусна. Така. Скоро не съм проверявал почтата на профила и не знам някой дали е кандидатствал, дали да записвам нещо такова. И това беше за този епизод, надявам се да ви е било интересно. Сега ще оставя обаче всичките неща тук. Тук обаче ще сложим сам и ще посадим едно кактусче. Това кактусче само да не ни изтрепя тук. Сега оставя всичките неща в честа, за да не ги загубим, ако паднем някъде. И завършвам епизода!